Юруков ще е футболиста, който най-вероятно ще центрира топката в наказателното поле. Не, Юруков опитва изстрел и какъв страхотен снаряд изпрати Йордан Юруков. Добра изява на Паскал Борел, който успява да извади топката в ъглов удар. Първи корнер в матча, той е в полза на домакините от Черно море. Центриране от фаул се стигна до победния гол в матча срещу Видима Раковски. Да видим дали сега ще продължат така нещата. Дос Сантош е за топката, центрира в наказателното поле. Фернандес, топката се удря в гредата. Фернандес или Хайри. Хайри май беше футболиста, който нанесе този удар. Гредата обаче помогна на Илко Пирго в тази ситуация. Енис Хайри лежи в наказателното поле на Черно море и играта ще трябва да бъде спряна. Сега на повторението ще уточним и кой точно стреля с глава. В първия момент видях, че Адриан Фернандес. Да видим дали точно Фернандес нанесе удара по топката. Точно така, Фернандес. Страхотно изпълнение на Адриан Фернандес, който обаче нямаше късмет в тази ситуация. Петриня в ляво абсолютно сам Марсио Нунио. Именно към него отправен паса. Марсио Нунио, подкрепен от Рикардо Андре. Рикардо Андре в наказателното поле. Центриране и изстрел по земята 1-0 за Черноморец Бургас. Автор на попадението в тази 27-ма минута е Педриня. Може би не видя добре и топката в тази ситуация. Илко Пиргов, много добра атака за Черноморец Бургас с включването в ляво и на Андре и на Марсио Нунио. Накрая Педриня в 27-та минута извежда Черноморец Бургас напред в резултата. Дали нямаше и някакъв рикошет при този удар на Педриня, не успя обаче Илко Пиргов да реагира в тази ситуация. Ето момента, в който Черноморец Бургас в 27-та минута на двубоя открива резултата. Водача в футболната група на България прави сериозна крачка към спечелването на този матч и към нарушаване на серията от 30 поредни матча на Черно море Варна без загуба на свой терен.